Дами и господа, с цел дойдем сме община Кавлино. Дойхме на млад Мери Джейн къщата. Чекай. На млад Мери Джейн къщата дойхме, елате, да я покажем млад Мери Джейн дали е вкъщи. Да видим какво прави млад Мери Джейн. И има някакви проблеми, много са спокойни били. Млад Мери Джейн! Млад Мери Джейн! Да. Добър вечер. Добър вечер. Вие се казвате млад Мери Джейн? Не. Аз не искам дед да ми е млад менеджер. Кой не искате да ви е млад менеджер? Абе ти с телевизора ще ме плачеш, бе! Аз не искам буке млад менеджер да е мой дед. Ти 24 се опиташ, абе ти с телевизора ще плачеш, бе! Еми каза, че кой стана, бе? Кой има тука, бе? Проблеми. Кога? Какво има тука? Кой има тука, бе? Тука мене аз казах, аз не искам моя дед да е млад менеджер. Чакай, ма ти скап телевизор ли си? BTV сме, госпожо. BTV, аз много обичам, бе, господине, BTV. От BTV идваме и гледам. млад Мери Джейн не иска зетя да живее при тях, не показва. Чакай сега! От тук ли сте с детето, ба? Не показва се на детето на баща му. Ама не е него! Не е него, той физически лутея! Как е лут? Човека вика, не можем да вземем детето. Къде това? Къде това тук? Кой бич, бе? Кога дойде да вземе детето? Ама ето с телевизора ще плашиш, Той дете няма да дава. а детето ето го детето. Той не носи 2 лева за детето. Няма да даваме моето момче, не бой се. Детето той ли е? Детето няма да даваме. Да, Детето ли е? ето. Той е! Ето, Майката вкъщи спи! Що не му показвате детето? Няма да показвам, няма да показвам. Той си има права. Аз не искам зет да ми е млад менеджер. Кой искате да ви е млад менеджер? Той е психически болен. Той 24 се определя, не искам да е млад менеджер. Абе ти за телевизор ще плаши, закъсна телевизор, Чакайте малко, телесета каква вина има, че не гони. Абе закъсна телевизор, закъсна телевизор, Знаете ли български, бе? Няма български. Няма български. Аз не искам зет да ми е млад менеджер. Еми що? Не го искате, какво ви е направил човека, бе? Абе! Чакайте малко, госпожа, чакайте. Бутперла гошони наши, яраджам каманешери, Чакайте малко. Аз зет не искам да ми е млад менеджер. Що? Какво ли ви направи този човек? Абе този човек не е да детето майката. Как не е бащата? Как не е детето на ще е бащата? Не е, казах. Как не е, бе, човек? Не е, бе, човек, не Човека е. вика, имам си право, вика да... Няма права! Той детето ти пише върху него, не означава, че е него. Не ми ударайте, госпожо. Откъде излезе детето? Не ми ударайте, госпожо. Ще го удари, ти с телевизора ще ме плашиш, бе, Чакайте малко, госпожо. Ще извикам полиция, ако почнете правите такива неща. Айде, викай полиция, Чакай, мъже, ми трябва от мъже, твоята полиция, Полицията идва с автомата, да знаете. автомата на Кирки, още чаолет гена. Ама... Ще кеше жема, здраво ще кеше жимта. Госпожа ми дете послати на турски. Не разбираме на турски, български говорим. Казвам да се спразда на устата. Не искам взет да ми мат мери. Чакай, момчето ти ни се телевизора ще работи. Чакай, бака, че не попримери, богача, бе, не примери. Сега би на автомат. Чакай се, виж момчето какво казва тя. Детето не го е бил. Ама детето, ти си бащата, нали? Ама говори на български. Ама не знам магазина. Значи, мъже ви е то слебе. Как мажа, бе, ще кеше ма, здрасти. Кой то ще каза, не знам, той. То сега той тук мине бручета. Братовчети? Тая. Еми... Кажи, аз не искам взет да ми е млад менеджер. Да, стената, аз ще телевизор плашва, госпожо, госпожо, казахте, че дъщеря ви е проститирал. Кога? Сега! Мале, камера, загасите камера, бе. Не, стига, бе. Какво се правиш, бе? Абе, с камера ми ще ме плашиш, бе. Госпожо, сега... Бела си номер си носи ти. Зета казва, че иска да си види детето. Няма да види детето. Абе, не е негово, баба, не е, бе. Абе, не е това. Госпожо. Абе, той е луд, пишически луд е той. Детето, че пише върху него, няма... То си е зета? Да. Кога? Кога? Госпожо. Госпожо.
казва, че от Варна някакви додили са с жипове, tu не иска да Ау, правят реклама. едни големи хора! С едни големи джипове! Мале казваха, тук те сарай ще строиш. Мъжа ми вика, сакам да не отидеш Людо. Хората гола ще те оставят. Госпожо, сега, ние от Питви идваме, нали? Значи Вие искаме... сте от ефира на господари. Да бе. От BTV. От господари на ефира. Пак сме BTV, бе, човек. BTV пише тук. Да, BTV микрофона. На камерата BTV пише. Да. Всякъде BTV пише. Добре, бате, добре. Сега,